Здравейте и добре дошли в Креативен живот с мен, Христо. Подкастът на хората, които създават и се опитват да станат по-добра версия на себе си. Днес при мен на гости е Димитър Ганчев, който е микс и мастър инженер. Занимава се с това почти, може би повече от 20 години се занимава с музика в България. В началото е започнал като рап артист, един от според някои интервюта основателите на рапа в България, според него не, но той е твърде скромен, за да си каже. Работил е с имена като Лили Иванова, Любо Те, Графа, Криско, Стефан Вълдобрев и още почти, не знам, безброй много други известни български изпълнители са му се доверили, за да полира техните песни и тяхното музикално творчество. Освен това той преподава микс и мастеринг в Sound Ninja Academy и през останалото време избушва всичкото напрежение от работата и творчеството и се дистанцира с спортове като баскетбол, колоездене и тенис. И дори за много кратко време преди време е бил и професионален състезател по баскетбол. Но за тия неща си говорихме с него и слушайте този разговор, обхвана толкова истории за творчеството в България, как се случват нещата, как за курсовете, които Димитър е направил в Париж с едни от най-големите продуценти на музикалната сцена, хора, които са работили с Бионсе, с Риана и не знам си кой още. Слушайте и ако ви кефи подкаста, приятели, не забравяйте да споделите, да се абонирате, да коментирате и всички тия неща. Много ви благодаря. Надявам се този разговор да ви допадне. Желая ви приятно слушане. Добре беше, нали? О, да. Здрасти, добре дошъл. Благодаря ти много, че си тук. Мерси за поканата. Почваме официално, ние до сега се приказвахме. Да. Ние изговорихме. Ти свършихме подкаст. Обаче, понеже моята аудитория, хората, които нали не те познават, пък са гледали подкаста, съм убеден, че ги е грабнал от вас колко много известни изпълнители се работи от ти. Разбира се, аз направих много ресърч и понеже ние се познаваме от Clubhouse, и мен най-много впечатли начинът, по който говори за самия работен процес и креативността и твоя занаят, с каква страст разправя за него в разговорите. Това беше причината да искам да дойдеш тук да си лафим. Okay. Но искам да почнем за хората да кажем, тя ги вълнува. Кой беше въпрос от Instagram, понеже пуснаха анкета. Ще почна с един въпрос от Инстаграм и ще продължим после за другите. Те са по-дълбоки. Кой беше първият ти много известен клиент и как стигна до него? Или имаш ли такъв клиент, който е голямо име на сцената, който работи с теб и после ти подейства като трамплин? Нали си еш overnight success да имаш такива... Клиент като някой, който ме е наел и ме е платил. Да. Окей, значи това са групата. Те. Да, защото това са. Нали, това е началото ми на кариерата. Аз така го. Да. Това ми е точката в момента, в който някой, нали, аз така го разсъждавам, че началото на една кариера на даден човек е или моята, е в момента, в който някой просто се обади и каже, колко струва да направиш това нещо, което правиш. И ти казваш, струва толкова пари, ти казват, окей, наймаме те тия пари, направи го. Аз това го боря като началото на кариерата ми, като микс инженер. Да. Мисъл, до тогава съм правил милиарди неща. Смисъл съм безобразно количество музика, но винаги е било на приятели, на някой си, на не знам си какво, или прено участвах в един такъв екип. Всъщност допреди това, а не след това беше. Участвах в такъв екип, с който Димо отпив светла му памет. Да. Сашо Гулита и аз. Тримата правихме песни. Като всеки допринасяше кой с каквото може, кой каквото му е дошло в момента, но тримата създавахме песните. Димо беше технически грамотен страшно много, защото сам си правеше нещата на група Пив. Да. Той можеше да записва, можеше да обработва, може да свири, може да пише. Нали, това са му дарбите. Аз не бях грамотен музикално толкова, не свира на инструмент, но пък технически някакви неща ме вълнуват, по друг начин се изразявам, но бяхме... Окей, аз се занимавах с микса в един момент, но Димо много ми помагаше, има напътстваше и от него много неща научих, но никога не е било
здрасти, айде сме ще на песен, защото ние бяхме екип, ние просто да. Създавахме нещо и той излизаше от нас. Да. И за първи път всъщност беше 2003-та ли, 2004-та ли, нямам идея коя точно година беше. Групата е, не знам кой се обади, и казаха, спомням само, че беше, че чудовен студио трябва да направим песен. Да. Бяхме такива, окей, елате студиото. Ние бяхме над Stars Records, това е на математическата гимназия на Искър. Това в Бургас? Не, в София. В София, да. Тук в София на математическата гимназия, отстранена кооперация. Отдолу бяха Stars Records, супер голям лейбъл тогава е популярен за... Окей. Okay. За... Да, лейбъл за музика. Всичко беше тогава Stars Records. Да. И може би те бяха в Stars Records. Нямам идея, ние бяхме на горния етаж. А вие стратегически ли се позиционирахте? Не, Димича там му беше студиото. Просто така. Просто там му беше студиото. Да. И аз го познах, запознах с него в Бургас. Направихме ремикс на една тяхна песен на Приказка. Yeah. Направихме рапърски ремикс, защото те пък стига. На едно участие... Те всъщност започват Приказка, като я пеят наобратно. Я пеят наобратно. Да. И цялото нещо е такова много антъм и много такова събират се в средата на сцената и почва и цялото е такова много... И е това нещо ма грабна. И познавах хора, които познаваха Димо, запознаха му с Димо. На следващото им път в Бургас го хванах, казах, идваш в студиото вкъщи, записваме песента, защото искам да ми го изпееш това нещо. Той каза, хубаво. И цялото беше е такова. И аз като дойдох в София, Димо ми беше връзката, Димич трябва да нещо трябва да прави. Той каза, идва и бачкаме, няма грижи. Да. И така почнахме. Но студиото му беше там, защото може би той беше в Stars Records. Нямам идея. Нямам идея, там беше. Да. И те звъннаха и казаха, трябва да дойдем да направим песен. Бяхме такива, окей, дойдоха. Нали, знаехме вече, аз знаех кои са те. Да. Защото те имаха цветята до тогава и ще те намеря. Да, помня ги тия човек. Да. И нали, дойдоха и беше ясен такъв... спомням се, че беше окей, трябва да измислена е песента и аз не свири акордите и трябва да направим бита Обаче няма го записваме, трябва да искаме да е програмик. Да. Бяме такива, окей, нали, аз с това се занимавах и седнахме, наредихме бит. Такъв ритъм, буквално наредихме бит с рапърските ми семпли, да. С които, нали, допреди имах една папка така, която се казваш Тукати и оттам. От Тукатите сложихте. Да, такова и, нали, те казаха, е такова, едни перкусии, и всъщност това беше първото нещо, което беше началото на, в смисъл, за първи път ме наеха. Да, и ме питаха, да, колко струва да го направиш, нали, ти имаш студио. Не търсиха екипа, за да създадат песен, защото това си бяха група, които си работи, просто им трябваше студио и не знам дали конкретно мен, нямам идея, да. но обаждането беше, трябва да я направим песента и трябва да я смесиш. И записахме я, направихме и на английски има и това беше началото. Оттам се спомням, че Любаче искаше, Руши искаше песни и с Любо седнахме една вечер и... някакви идеи нахвърляхме за песни. Той вика, искам такива Ала, Майкъл Джексън да напомнят, смисъл такива от към битове, да е такова експресивно да е рекоси. И оттам извикахме пък Живко Петров, Любо извика Живко Петров да му помогне с хармония да свири пиана, оттам пък се запознах с Живачето. И защото кръга е много малък. Да. Тогава, 2000-та година, нали, най-популярното нещо беше свинга и бекстейдж. И правилно спомням, всяка неделя в бекстейдж мисля, че свириха те. И всъщност целият кръг музиканти, всички се събират в бекстейдж, да. И всички се познават. Да, и, всичко е, и всичко е такова. Да. И беше е такова, беше мега яко. Такова, Любач пей, вижда някой ела да пееш с мен или ела да свириш. И е такова една общност. И всъщност като е един като почне и някой като попита нещо си, абе давай, еди кой си, отиди преди кой си, напреди кой си. Е такова беше... Такъв беше потока, защото интересното беше, че примерно от Stars Records са под нас, но ние не правихме неща на Stars Records. Да, да. До нас имаше друго студио, Digital Plus, Ицо и Тихомир мастерираха всичко на Stars Records. Като трябваше да правят компилации и мастеринг на песни, те го правяха това нещо. Ние бяхме такива по-скоро като, нали, защото Димо беше много такъв лидер, много силна личност, артистично изразена. И идвайки от театъра, и той занимаваше с музика за театър, да. С група Пив. И може би възприятието беше, нали, те са по-артистично насочените, които си имат
начин на изразяване и правене на песни и творба, творене, отколкото нали, те са студио. Да. И да. Така, лека по лека, дойде момента, в който нали, Димо иска се занимава с музиката и трябва да обръща внимание на много повече на пив, на участие, на не знам си какво, не знам що, а пък мен почнаха ме търсят и мен ме стана това по-интересно. Да. И почнаха ме търсят такова, може ли това, може ли оно. Да, и някакси това естествено се дойде и си поехме всеки по своя път. Да, да. Но те, коя песен на те записахте тогава? Още не знам дали. Знам тази песен. Която има нали, английска версия има. Why Should I Cry? Вау, това не мога да се. Обаче, понеже... На едно езеро сини топки, дето излизат от водата. Окей, може би се сещам, да. Това е лудница. Защото... Но не знам коя година е. Дали е 2003-та, 2004-та, нямам никаква представа. Пах ти, якото. Но е... Това е началото на нали, официалната кариера. Това го боря за началото. Да. До тогава съм правил освен своите неща, и на приятели, и на Димо нещата, и покрай Димо какви ли не песни, които са случвали, нали, много неща. Но първото беше, да. Да, и преди това, че ти си имал желание да колаборирате с Димо по някакъв начин. Да, намерил... но аз като артист. Но и... Да, да. Аз като артист защото беше повече. Тип, мен това ми е интересното като тема, защото ти имаш албум, твой имаш един цял албум, рап албум и преди това с Рап Нация, нали така? Правилно ли? Да. Как стигна от това да си рап артист до това да си микс и мастър инженер и да оставиш това ти да си изявяваш на сцена, нали? И да помагаш на други хора да го правят, да записват? Тривиалното, нали, такова е, все някой трябва да го прави и да. Някой трябва да направи твоите неща. Да. И си спомням първия път, като влях в студио Гореш пясък в Бургас. Как скажеш? Студио Гореш пясък? Да. Жестоко име за студио да. В Бургас. Да. Гореш пясък. Да. Каква на Тоника студиото? На Стефан Димов на Тоника, такова колосално студио. Руслан Май се каже, що на режисура беше много яко, защото някакъв пулт, някакви ленти, някакви неща с глабет, такова. От някакви звуци, в един момент, плей песен. Да. Вау. Защото нали, грамофони, тук е сега, тук това, тук луп ще вземем от тук, ще изрежем тук или какво си пращаме. И беше много и интересно. Това част от тези неща са хардуери, нали? Всичко хардуер. Всичко. Да. Мисъл, амдо няма. Да. Мисъл, като объркаш от начало, всичко започваш от начало. Или примерно, ако искаш да вмъкнеш нещо, примерно от объркал си, да речем в звукозаписа една дума или една фраза или един такт. Да. И е пънчен, нали, той седи на лентата, натиска плей. И трябва точно да оцели рег да натисне. Кюто там. Кюто да, за да няма, да няма клик. Не може да го оправи. Да. И трябва точно толкова прецизно да излезе. Лудница. Но цялото нещо беше от с грамов. Просто от звуци в един момент Руслан ни пуска песен. Да. Нали, взимаше на касетка и такъв си... Ти си такъв. Окей. И това много ма грабна. Но, нали, окей, дете, артист, там нещо ще се изразява, глупости. Да. И трябваше да правят моите неща. Защото нямаше кой, не мога да наема Руслан, защото той се е зает с Горещ пясък. Плюс, нали, не съм сигурен, че първо мога да си го позволя, второ той ще му се занимава. Но и почваме да се чувъркаме ние. Дай да видим това, дай да видим това, да. И в един момент, правейки го, всъщност като започнах да... точно мисля, че беше покрай времето, когато направихме тази песен с Димо. Защото тогава моята единствена функция беше да се измисля текста и всъщност да бъда повече артист, по-малко артиста и повече да участвам в процеса на създаването на това нещо. Да. Защото викахме китарист, кой да запише една китара, една тема. Да. Викахме еди кой си да такова. Викахме един мой приятел Михаил, който страшно много ми помага с него барабани и редни. Такова и всъщност аз участвах в продукцията много повече, отколкото просто, нали, аз съм артиста... Измислил си песента. Готово. Да, и там съм я записал и това мама. И всъщност като почнах да работя с другите хора, видях, защото до тогава работех, сам си правихме нещата, окей, нали, сам с Фет и с Михаил, но беше такова по... Ние си правихме всичко. А тогава за първи път виках хора, които е, нали, Димо, изпей го. И той го сяда и го изпява. И така да изпява това, чакай сега ще изпея това. Така да е неговото творчество. Просто го виждам. Извикахме китарист.
имаме такава идея, може ли да изсвирим това, може ли това да изсвирим, да, окей, той пробва някакви неща и той предлага неща и просто виждам как колаборирането с много хора е много по-интересно и много по-яко, да. И да, ебати резултатите, може ли да кажа ебати? Да. Изпочваме става много по-интересно това. Да. Отколкото, окей, аз съм артист тук. Имаш нещо да кажеш. Да. И като дойдох в София, вече попаднах в тая среда, в която е с много артисти. И бях такъв, какъв артист съм аз всъщност? Гледайки Димо, който има бати уменията, свири такова куклен кукловод, играе, текстове пише и понеже съм присъствал на създаване на песни от този човек и е такова... Ти въобще... Тези хора, нали, са коренно различен свят и умения са вложили и са отделили време да развият, нали, тези неща. И на мен ми стана такова... Окей, аз не съм на това ниво. И ми стана много по-интересно да слушам и техните истории, отколкото аз да създавам и да разказвам истории, защото окей, не е било, нали, някакво страхопочитание или нещо си такова, да, или някакво... Да. Просто беше ски колко лесно се случва. Да. Те го правят и колко много на мен време ми отнема и такова. И аз в процеса обаждам се два пъти или правя две движения и им помагам, което е ски кой яко и колко хубаво стана. И такова, да. Лека по лека почнах да се намирам собственото място в тая цялата структура на създаване на музика. Да, да. И ми беше по... Беше ми по-интересно, честно. Да. Беше ми по-интересно да чуя историите на някой, историята да му я чуя и такъв да слушам, обаятелно или не, няма значение, просто да я слушам и сега... Да, да промени кое си. Да. И това да допринесе или да бъде... Не става, окей, но беше такова, някакси по-естествено ми дойде и някакво такова, отколкото... Да. Че сега да ви разкажа нещо? Кога да ви разкажа? Ми нямам кога да ви разкажа. Да. И може би вече и възрастта, нали, като защото бях по-големи човек вече, растях и нали, те тинейджърски и детски неща вече, да. Такова, нали, егото малко се успокояваш, да. И попадаш в друга среда. И е, да, и смисъл, като се срещна примерно с Живко и като попадна в среда с Живко и с Любо, седиш и гледаш. Учиш и просто виждаш неща, които това е... Това, нали, пожелавам на всеки да попадне в среда, в която просто да се чувства такъв, да седи, да гледа само и да попива информация. И жестоко. Това е просто смисъл, нали, на хора, които цял живот са правили това нещо. Да. И също време те се държат супер такова приятелски и висти, всъщност приятели, и ти даваш някаква идея и те казват, окей, или да, ама не, но всичко са пробвал, всичко са такова и е колаборирането е много, много, някакси дойде такова. Става ми тъпо или не знам, да. Да бъда, или съм се изказал. Да, вече си казал нещата. Да, казал съм нещата или просто открих нови, някакси като че ли нови светове се отварят, различни. Да, защото ти... Смисъл като артист или като, нали, ти като индивид, окей, ние се развиваме постоянно. Нали, нон-стоп се видоизменяме и се развиваме и научаваш нови неща. Да, да, да. Но все пак всичко е пречупено през твоята призма. Да, да. Докато... Да чуеш тема някаква, която прено много те вълнува от други хора, някак си е по... такова. И то обогатява повече. И е много по... Не, някакси много по-цялостно, много по-пълно различни гледни точки, отколкото, окей, това е моята гледна точка, нали, аз ще бъда артист, ще се изказвам. Супер, ама на мен ми стана скучно. Да. И така се отваря съзнанието някакси повече. Да. Да. И така се дойде този момент, в който... Такова е естествено. Дори не беше окей, спирам да бъда рапър днес. Не беше да, такова. То в един момент просто занимавам се с музика и с продукция хиляди пъти повече, отколкото да пиша текстове или да правя битове. То в един момент просто дори не ми липсва. Не е такова... Да, толкова не ти липсва, пък животът ти се запълва от нещо друго, да. В което намира смисъл. Да, то не ти остава време, дори. Макар че спомням, че имаше моменти, в които. Ай, взема да правя някоя песен. Да. Дори в момента ги имате. Някой път събуждам, казвам, сега песен. И съм такъв. Аз тези умения ги нямам вече. Мисля, аз съм ги загубил тези умения, защото това са умения. Това са умения, нали? Да, това са умения. Мисля, това е като всяко едно нещо, трябва да го практикуваш. Да. Мисля, описанието на текст, свирането на инструмент, създаването, но смисъл, това всичко са умения, които трябва да ги практикуваш нон-стоп, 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 за да ги развиваш.
Да. Аз в момента нямам умения. Тези ги нямам. Може би ги има някъде там останали, но бях чел за Eminem, че той постоянно обикалял с тетрадка и с молив. Навсякъде. Да, и пише. Нон-стоп пише. Текстове. Той е в 8-та миля там в автобуса. Да, да. Нон-стоп да. Пише, като нали 90% от тези неща, които той пише, никога никъде не излизат. Но в момента, в който трябва да напише текст, той просто сега го пише. Да, защото той пише нон-стоп. Да. Той може да пише навсякъде, по всяко време, няма проблем. Да. Това е... Същото е и мисля, че беше... Мисля, че това е Рик Рубин разправяше тези история, много интересна беше за, и за Фли, за басиста на Red Hot Chili Peppers. Кой бил му звънал, Рик Рубин му звънал и му казва, в студиото са еди кои си пичове. Да. Ела да посвирите просто е така за кеф. И той вика, не съм свирил от седмица и не мисля, че съм подготвен. Сериозно? Да. И това е този човек. Да, като да. Който също свири нон-стоп. Да, цяла седмица. Мисля, това са умения, които абсолютно. Трябва да ги поддържаш да. На ниво, нали, всеки път, за да може в момента, в който ти претрябва, дум, готово. Да, практика. Това е, ами, да, смисъл, това е тренировките на спортистите, това е, как се казва, солфежа на там и репетициите на актьори, на музиканти, това е. Да. За Юсейн бяга за 9 секунди. Да. Тренира 2 години. Да. За това не го виждаме, нали? Да. Да. За... Добре, да, ти с Микси Мастера, нали, в момента водиш курсове и така нататък, ти самия, но доколкото разбирам, ти си стигнал до там натурално с проба грешка и си се учил сам. Направо ли разбирам? Ами, и дай не. В началото тръгнах проби грешки и бидейки обграден от музиканти, които не се вълнуват толкова много от техническите неща, не че аз се вълнувах много, но нали бяха някакъв фокус в началото. Да. Но целите ни бяха как да постигнем еди какво си. Да. И чувъркаме, ровим, четем, защото там 2000 години аз кой знае каква информация. Да. И познавайки Ицо Перено и Тихомир, нали, защото те са завършили тон режисура и цито преподава и покрай тях попивам някакви неща, питам ги нещо, ровим, но в обща линия и проба грешка и в един момент се достигахме до някакъв момент, в който е пускаш си която и да е друга песен и си пускаш твоята и е такова нищо общо. В смисъл, каква е разликата? Кое е? Защо е? Нали, почваш да задаваш въпроси, почваш въпрос. Да чувъркаш и в един момент 2000 някоя година беше се появи Mix with the Masters. Един семинар, който ни французи го правят. 2010 може би, или 2009 беше. Едноседмичен семинар във Франция, в който викат някой човек, който се занимава със смесване или някой продуцент. Отиваш една седмица там, да. Във Франция, затворен в студиото. Да. И една седмица учиш само от този човек. Яко. И го намерих това нещо, кандидатствах, защото тогава се кандидатстваш, той сега май се кандидатства, не знам. Mm-hmm. Пращаш миксове. Тоест не е всеки да отиде с пъти и да участва. Да. Да. Пращаш миксове, пращаш някаква биография и те правят някакъв подбор, за да направят, защото събират 12-14 човека, за да направят такъв някакъв лъспък отбор, да направят група, която да има всякакви хора от целия свят. И всъщност там отидах 2010 ли беше или 2011, не помня, че май 2010. Отидах на Тони Мазерати. И реално като се върнах, всъщност това ми беше, той ми е ментор. Да. Една седмица, 7 дена, нон-стоп, от 9 сутринта до 9 вечерта сме в студиото и се разказват истории, и се работи, и са такова. И като свършим с него, там 12 човека, всеки от различни краища на света, с различен опит, всеки споделя неща. Да. И всъщност учението просто беше такова, количество информация, което получихме, беше такова колосално. Не ме отне, може би, 2 години да асимилирам всичко и да разбера всъщност Тони, това е имало предвид. Да, разбрахта. Сега го разбра. Да, такова, 2 години по-късно. Нали, има една тетрадка изписана цялата, с какво ли не, всичко е записано, но 2 години по-късно. Знам, или като чуя някакво интервю и нещо, съм такъв, знам за кого говориш. Да. Са такова, но това беше... Той, и после 2014 отидах още веднъж с Мани Майрокин. И всъщност това са ми едва ли... Интересното е, че тези хора се оказва, че винаги съм гравитирал към тези двама души. Okay. Защото
Тони е правил музика, с която аз съм израснал. Да, я кажи да само, кажи само Тони. Тони Мазерати се казва, микс инженер. Ерата на Bad Boys. Да. Big E. Тупак неща е правил. В смисъл, той е един от първите в момента, в като се е появявал рапа, в който е казал, окей, нали, рока се заминава. Okay. И косите, момчета с дългите коси лека по лека изчезва, защото тогава е било само това. Да. И някой трябва да прави рап и той не казал, окей, аз правя рап. И той е... И в смисъл, той е правил... Правил е в момента, нали, може би популярните Бионсе е правил. Кво ли не е правил човек? Мисъл, Джейсън Браз. Да, okay, дискографията му е брутална, но музиката, която съм слушал, да, той е правил. Се оказва, че той е правил, което, нали, той е изградил някакъв вкус в мен. Да, точно така. Нали, не знам дали той конкретно, нали, или целият, но той е участвал в, в създаването на продуктите, които мен ми харесват. Да. И в един момент виждам, този човек има семинар и съм такъв, всъщност аз много харесвам това. Точно сега. Отивам да се уча. Да. Същото нещо е и за Мани Мароккин, който, нали, той е правил Риана, Ролинг Стоунс, Бейбифейс, му е бил инженер и кой ли не. И всъщност музиката, която слушам, се върти около тези двама души. Да. И те са ми били ментори без дори да знам, защото, нали, аз съм подражавал на тая музика, искам това да бъде като това, това да бъде като това и се или ще е Тони, или ще е Мани. И съм такъв, окей. Нали, имам възможността да отида и да уча при тях. Е, това е жестоко. И отидах и просто е такова. И ако, че, как да кажа, самия процес, нали, ти кандидатстваш, а ти вече си бил на някакво ниво, доколкото разбирам, не приемат който идея. Не знам точно как се извършва приема, да. Но имаш, трябва да пратиш три песни, по възможност последните, които си правил, за да видят на какво ниво си в момента, да. Трябва да пратиш кратка биография. Uh-huh. Не знам колко човека кандидатстват. Uh-huh. Чувал съм, че на последните семинари преди пандемията имало 15 000 човека кандидати. Възможно, да. За, или 1500, окей, нека за 1500. За 12-14 места. Да. От целия свят. Да, да, да. И в общи линии сформират група, която е от целия свят на различни нива. Да. И всеки се занимава. Има продуценти, има лайф инженери, има всякакви. Знам, че на тези семинари са ходили на Maroon 5 китариста. Да. Стюарт Уайт, който последните 10 години, я не 10, ама 5 години се занимава ексклюзивно с Бионсе. Той е инженера на Бионсе, той смесва Бионсе, нали? Той е ходил на един от тези семинари. Жестоко. И съответно са ходили, всякакви хора. Хора от клас. Да, всякакви хора. Това сигурно е доста скъпичко. Безценно е. Да, е, това е отговора. Безценно е, човек. Това е най-добрият отговор, който съм получил. Това много се коментира, не е ефтино, особено за нас. Да. Не е ефтино, но това е безценно, човек. Това е... Това, тази информация, която по... Това е занаят. Да, занаят. Като всичко останало, това е занаят. Да. И, нали, хората казват, че занаят са, не са учи, са краде. Да, ти отиваш да крадеш директно. Ти отиваш в среда, в която този човек, който и да е той, си вади хляба с това нещо, да, през последните... В смисъл, то не има кариера, колкото моят живот. Да. И ти реално виждаш всички решения. Забрави какво си учил и какво е, що е. Да. Окей, то не е учил Бъркли, класически пианист, китарист. Голямата е работа. Да. Ти отиваш и виждаш решаване на загадки, попадане в ситуации и разказване на неща и ти просто виждаш реалния свят, но на нивото, което е, нали, целият свят ги боготвори. Да. И това е занаят. Кое, да, какво се прави? Най-ценното за мен беше, виждам сега осъзнавайки просто какви решения се взимат въз основа на какво. Да. Това е. В смисъл, да, другото е... Тоест, виждаш му процеса, да, на мислене и решаване, да, на проблеми. Да. Втория път, когато бях, първия път, когато бях, нали, отидах и Тони, каквото и да прави, всичко се записваше и се документиране. Кое копче мърда, колко го мърда, защо. Еми, да, защото за нас това беше ценно. И всъщност, момента, в който, нали, беше такъв, за мен беше големия шамар, нали, Тони бачка на конзолата, ние седим около него, такова, и тук отстрани е компресора или зад него, и той бачка. И само казвам, нали, мой леди, кой си там компресор, на леди, кой си канал, така да е. Асистента от студиото го включва и той не продължава бачка. Обръща се, фаща на копче, почва да го върти и продължава. И всички проверяват, нали, записвам и аз такъв бях. А той даже не се обърна да го види какво е. Той само го хвана
И го завъртя. Завъртя го и в един момент спря. И от този момент при нас спрях да се записвам каквото и да било. Да. Защото то няма значение. Какво да го записвам? То няма смисъл. Да. Мисъл, какво е? И нали като го питахме, това що го направи, той не знам какво съм направил. Смятай. В смисъл, че то да. И в този момент беше, окей, това нали, милиардното доказателство за мен, че това няма нищо общо с техническите неща. Нали? Миксинга и въобще всяко едно нещо свързано с изкуството. Да, част от процеса е, но няма нищо общо. Да. Мисля, те са просто неща, с които ти трябва да боравиш инструменти. Технически инструменти, те са хардуерни или софтуерни понякога. Лева, инструменти. Да. Мисля, но... с коя отверка, дали ще е с жълтата глава или с червената глава, кое е верния размер, какво значение има? Нали? То е същото нещо. Да. Въпросът е какво искаш да постигнеш с това. И но... Тони разказа истории, нали, сега кой компресор, кой бил, той е капичове, влизане в студиото има два компресора. Да. Два има. Да. И трябва да си избереш на кой да ги ползваш. Сета. Кой е най-важният? Гласа. Значи един е на гласа отиде, приключваме. Край. Какъв е, какво е, защо е? И бачкаме и в един момент единия канал почва и просто не работи. Да. И беше, нали то не каза на асистента, премести го на съседния канал. И лева. Да. Со тези технически неща бяха такива. Сета. Who cares, да. Въобще. Да. Нали? Как... И той говореше страшно много за емоционалните състояния, нали, кой искаш да кажеш, как да помогнеш на разказа въобще, на да. А пък ние бяхме технически тук, кое копче, колко го върна. Малко хора може би са виждали конзола от тези големите, да. Нали, от съвременните, където ситуацията е така, че нали, аз съм 1,90 м почти, да. Но за да стигна най-горното копче, трябва да се опърна конзолата с корема си, нали, тук и да се протегна. Разстоянията между копчетата са точно толкова, колкото да си вкараш пръстите и да ги въртнеш. Да. Там има написани цифри. Да. Но първо аз не мога да видя грам коя цифра е написана там. Да. Второ, въртването не знам дали е 1 децибел или 4. Да. Нямам идея. Чуваш го. Еми, да, и нали, решенията взимат. А пък ние в момента отваряме компютъра и се получва. Какво значи не има? Да. Всъщност тези хора, идвайки от аналога... Те идват от аналога. Да. Да, да, това е... Да. И нали втория път вече, като бях при мен, осъзнах това нещо, че всъщност те идват с толкова богат опит и познание на инструментите, че в която и среда да ги, да ги поставиш, те ще се пробват да репликират това нещо, най-вероятно супер безуспешно и няма да има нищо общо с това, което е той, което иска да го репликират, но те ще наподобят страшно много настроението и представата и спомена за това, което иска да направя. Да. Което е най-ценното нещо. Да. Мисъл, напри го като приемно нали, коментар, но искам да звучи като Риана. И нали се почва едно към едно сваляне с Риана. Да. А всъщност номера е дай по спомен да направим Риана. Дай нещо да напомня на Риана, ама през моя спомен. Да. Защото нали, моят спомен за Риана не е технически свързан. Да. Не е нитко е било темпото, нитко син са използвали, нитко са направили, защото никой не знае. Никой не знае. Никой не знае. Са, бали малко, ти нали, може да си измисляш сега тук, това ми прилича на Ерикос, пак тогава няма нищо общо. Да. А обаче спомена е винаги свързан с някакво емоционално състояние. Така. Нали, аз спомням, е, Риана, много танцувахме. Да. Примерно. Okay. На тая песен много танцувахме. Окей, okay, да. И ние просто трябва да направим една песен, на която много да танцуваме. Това е Риана. Това е за нас Риана еквивалент, нали, спомена на Риана. И в един момент, като тръгнеш да го правиш и в момента, в който се водиш от спомените си, от състоянието си, което тогава е било, в един момент си кажеш, ей, той много ми напомня на Риана. А то няма нищо общо. И нали, ако тогава си пуснеш Риана... Да, няма нищо общо. Нищо общо. Да. Но ти напомня на Риана. В смисъл, да. Нали, това нещо е милиарди пъти по-ценно, отколкото сега ще го прекопираме. Еху. Най-много да се личи, че си го прекопирал. Да, и да. Всички да кажат, и той също като трябва, че я изпуснем Риана. Да. Или сменим канала, или... Ами, каквото и да е. И е такова, окей. Да. Много е топо. Да. Тоест, това е една от практиките, които ти ползваш, освен, че си познаваш нали, всичките инструменти максимално добре, е да търсиш емоционални стили. Само единствено. Това е... Само единствено, да. Ти казва, че в едно интервю казваш, че това, което те вдъхновява, са историите, нали, които да. Хората разказват. Да. Сега разбирам, че твоята намеса в тия истории са как ти ги усещаш емоционално. Да. И си да. Едно да. Допълнение.
слушам историята, ако съм я изживял, мега яко и е супер лесно, защото мога да споделя, нали, по някакъв начин може да вмъкна малко от моето изживяване. Да. И, нали, историята малко да стане малко по-широка. Ако е нещо, което никога не съм го изживявал, може да е нещо, нали, моята намеса може да е или просто седя и слушам и гледам това нещо никога да не се разваля. Просто да седя и да слушам. Или ако би станало, ако тум, ели клас. Примерно главният герой звучи малко по-така. Да, примерно, що пък трябва да е толкова тъжен? Примерно, да речем. Чай го запробваме, го направим малко, малко по... Защото примерно на мен е някаква тъжна история, да речем, ми е прекалено тъжно сълзлива, да речем. Чай малко... Да не е толкова драма. Да. Ага. И някой път става, някой път не. Това е много добро нещо, което казваш. Ми напомня на един друг от въпросите, които хората писаха към теб специално в Инстаграм, когато пуснах сторито. Сега този въпрос може би е свързан по някакъв начин с това, което казваш. Може би е малко така тривиален. Но звучи така. Имаш ли поръчки за песни, които не харесваш и върху които ти е трудно да работиш? И аз бих добавил, нали, как се справяш с такива, защото говорим за истории, тук е песен, която не харесваш. Но да кажем, това е история, която то може да е история, с която не се припознаваш или нещо, което не харесваш. Как оставаш ли неутрален към това изкуство и как успяваш? Все още не съм достигнал на етапа, в който да си избирам нещата, които да работя, нали, такова. Нима кефеш, няма да бачкам. Нали? Край, ти си чал. Да. Не знам дали не може някой си го правил, може би. Не. Не. Карали сме се, били сме се, какви ли не разправи, хардове съм варял, вземи се ги махни за отговор. Да. Такива неща, но трудно е, особено в момента на тази палитра от песни и липса на жанрове, нали, такова, всичко да ти харесва. Но... Окей, аре, в една песен, нали, една песен в общи линии е съставена от много компоненти, но разказва една история. Но всъщност основата си има страшно много елементи. Да. И пускам, слушам демото и пръвно не е моето нещо или окей. Винаги ми е, почвам да ровя и да намеря нещо, което ме грамва. От всичките тракове. От цялата продукция. Все ще има нещо, което ще ме хареса. Няма шанс, примерно от 50 трака, 100 трака, да няма един, който да ме хареса. Да. И се хващам за него. Окей. Това ми е. Просто се хващам за него. Това е моята гледна точка. 95% от случаите в такъв тип песни, които не са моите и не успяват да ме грабнат веднага или да се препознае или каквото и да било, в момента, в който си намеря аз нещата, които ми харесват и ги изваря на преден план и почнат да ме вълнуват и да ми доставя удоволствие, в 95% от случаите всички ги харесват. Да. Мисля, никога не е било, имало е най-вероятно варианти, не е това. Да. Просто мен тези елементи ми влияят по този начин. И си мисля, че те са по-интересни и ги показвам на преден план. И в общи линии с годините осъзнах и забелязах, че ако подходиш негативно, да, то ще излезе негативно. Точно. Мисъл, колоните не лъжат. Да. Колоните не лъжат, човек. В смисъл, нямат никакво отношение, нищо. Те просто са говорители, деца местят. И, да. И не лъжат. И това е. И в момента, в който подходя с... Първо процесът ми е най-тегавия на света. Да. А в крайна сметка никой няма да умре. Да. Ние правим музика. Трябва да се забавляваме. Да. И винаги си задавам въпроса, когато стигна до някакъв момент на времето. В момента вече ми е такова, ми е станало инстинктивно. Навици. Аз за какво го правя това нещо? Точно. Защото съм фен на музиката. Окей. Аз съм фен на музиката. Не го правя. В началото. Защо почнах да се занимавам с музика? Не е заради пари, не е заради слава, не е заради... Просто съм бил фен на музиката. Откъде знам, що? Нали, да. Това е било чисто такова потребност и нужда. Скико яко, гледай такова. И в момента, в който си пусна някаква песен, ми е много тегаво, си казвам, чай малко. Си фен на музиката, наслаждай се, дай намери нещо, което да бъдеш фен. Такова, ако ще да е кика само, ако ще да е хай-хет, ако ще да е той бек вокал, ако ще да е той ревърб, виж какво е ревърб. Няма значение, бъди фен на това нещо и гради от него. Това ми е основата. Да. Мисъл, това ми е нещо. И така почвам лека по лека, лека по лека, лека по лека. В един момент
не осъзнавам, че песента всичките тракови свирят, тя е станала и свири, и всичко е окей, и просто загубвам се и се забравям в това, че всъщност няма кефи, а то няма вариант да... Може би просто начинът, по който е поднесена информацията, не е бил най-удачния. Да. Или не е бил начинът, по който на мен да ми влияе. Да. Защото хората, създавайки го, в един момент се губят, губят перспектива, нали, забравят какво е било, забравят първоначалната идея, каква е била, и че да направим това, че да направим това. Но има момента с такова препроцесирането на абсолютно всичко и претрупването, и такой в един момент забравяш каква ти е била идеята и къде си бил, защото си тръгнал въобще да правиш тази песен. И аз се чувам на свежо, нали, нямам никакви обвързаности и всъщност изнамирам, за себе си изнамирам нещата, които ме вълнуват, и то голяма част от случаи, както ти казах, се оказва, че то това е песента. Това е песента. Да, и те не може да изловиш човек. Ти като чуеш и от колоните като излезе, и това е. Спокойно може да е да мютнеш всичко останало и може да е китара и глас и готово. Ти си чул китарата и гласа, да, и си надградил. Да, всичко останало. По-просто знам за себе си. Всъщност песента е китара и глас и този, това барабанче, примерно. Добре. Всичко останало ще помага на тези неща. Да. Нищо няма да пречи. Да. Това е за мен. Ако пречи, го махаш. Ако пречи, ми и там нещо си някъде. Измислиш. Да. Да. Но за мен това е песента, това е нещо, което ме вълнува. Аз се хващам за това. Да. Би ли казал, че това е твоят талант, да намираш тия неща, или просто търсиш каквото кефи, или това е твой инструмент, който си разбрал, че намираш нещо в сърцето и градиш? Талант... Все по-лесно ми става. В момента ми е все по-лесно, като чуя песента, просто да я намеря. Да я знам къде е песента. Тоест не е точно талант. Ми, опит е. В смисъл, вече много бързо го научавам. Затварям се очите и... Окей, знам къде е тази песен, знам какво ми казваш. Разпознавам, може би, защото милиарди песни са минали. Нямам идея. Много, много, много бързо в момента, много по-бързо стигам до песента, отколкото преди. Защото преди се колебая, сега това ли ще е, но вече опита ми позволява да е... Знам тази песен. Да. Мисъл, знам какво ми казваш, знам как да го направя, знам как да... кое да извадя, знам кое да ползвам, за да ти го подчертая. Много бързо стигам до там. Адски бързо. Всичко останало реално, може би, ако седна, може би за 2 часа ще направя песен. Да. И може би още 5 часа ще правя милиарди глупости, които няма значение. Да. Но нали ще са някакви дреболики такива, да, ще си пробвам и ще някакви детайлчета, нещо да изкусуря да направя, но песента е готова. Добре, като я направиш, после като знаеш, че 5 часа ще правиш детайлчета, не си ли казваш, окей, готово, няма се занимавам още. Не. Просто такива в процеса. Ми, първо да, второ, нали, дявола е в детайлите. Да. Всички малки неща. Всъщност, понеже е разказ, нали, една... Аз песента я възприемам, не я възприемам като снимка или като картина. Такова. Така. Трак, запечатан някакъв момент. Реално една песен, едно творчество за мен, нали, песен, е някакъв, реално е запечатан някакъв фрагмент от живота на даден човек. Така. Това не обрисува човека, какъв човек е той, защото след 15 минути е коренно различен. Да. Нали, това е някаква история, която някой е запечатал. Но не е запечатал статично. Ами има някакъв разказ, който се развива. Нали, тук сега това се случва, тук това се случва, тук така, в рамките там на някаква продължителност. И всички тези... Мисъл, реално ти като разказваш история на някой, винаги вмъкваш някакви детайли, които нямат нищо общо с историята. Нали, не му разказваш, че до магазина купих домати и се прибрах. Да. Това не е добър сторителинг. Да. Да. И нали това нещо може да му го разкажеш супер обаятелно? Можеш. Може да му го разкажеш, отидах, купих домати и се прибрах. Да. Супер, нали, кое си избираш да слушаш. Да. Но всичките тези детайли, всичките тези 5 часа са всички дреболии, които те ги има в песента. Аз не си ги измислям. Розови домати. Те са там. И по пътя видях еди какво си и в един момент да речем както върви песента, от тук се чувам. Да. Нещо, което нали, артиста го е сложил, продуцента го е сложил, може би не му е обърнал нали, такова внимание, но за мен примерно ми е, аз какво е интересно? Штрак? Чай да е... Чай, явиш тука. Нали, като тръгнеш се едно, тръгнеш да някъде да се разхождаш с някой, искаш да му разкажеш някаква история, да речем в музей или където и да било, и си кажеш, явиш там еди какво си. И пак продължаваш по пътя. Да. Нали, се едно върваш по парка, примерно с дете да речем и си кажеш, виж самолет. Да. И нали той поглежда само, да, и си продължавате история. Мисля, песента е същото нещо. Такива дреболийки, защото структурата на песента в обща линия в момента е доста еднообразна. И трябва да накараш хората да слушат 3 минути и там колкото е. Да.
И ако първият куплет и втория куплет са едни и същи, как ще те накарам, като си чул първия, как ще те накарам да слушаш втория? Да, нещо трябва да случи. Трябва нещо да е такова шамарчета, трябва да е гш, слушай бе, слушай, такова, опа, върни се при мен. Тука си. Да, я чуй това, я виж това, ау, да, и нали пак да се сетиш за песента. Да, да, да. И всичките тези дреболии са, ей, тези неща. Да. Всъщност, което нали, спомага. Но песента е готова, реално песента мога да ти я пусне след 2 часа и хората ще си я слушат и всички ще са, вау, бати, кой яко. Нали? Да. Но тези дреболийки ще е по някакси. Да. Нека да поясним, че за хората, които може би не са толкова наясно, че нали, ти работиш според мен в общия случай, някой идва с песен, демо версия, нали, ти не винаги създаваш бита. Да. Не, аз не участвам. Mixi-master... Много рядко участвам в композирането и в творчеството на песента. Да, да. По-скоро, ти шлифоваш. Да, но ако ми се налага да участвам в продукцията, т.е. идеята за песента вече е готова. Да. Най-вероятно голяма част от композицията, да не кажа, че аранжимента и всичко е готово, цялата продукция. Ако се намесвам творчески, то е в продукцията. Mm. Примерно е, окей, той е кик, нема кеф и чай го сменим. Да. Или чай да добавим нещо. Или примерно, а това много яко, дай го сложим пак на първия куплет. Да. Или примерно да го преместим на припева. Да. Мисля, такива някакви неща, които са по-скоро, нали, за общо, но аз не измислям една нота и една дума. Да. Да. Не участвам в този процес. Да. Исках само това да поясним, да, за хората, които... Нали... Не участвам в, да, авторството, в създаването на... Което е с различни неща, но аз си спомням Clubhouse Toll App, аз съм го позаебал малко, не знам дали ти влизаш. Съм го изтрил. Да. Не успя да се такова, но по време на вълните на COVID първите, влизахме там, си говорихме, да, някакви неща с хора, правихме стая и с Роби Николов, mm-hmm, и веднъж говорим в някаква стая, бях направил за някакви навици или какво говорим, как да продаваме креативния си труд. Май това беше темата. Това ми беше една от най-успешните стаи, както иде. И някакъв човек влезе в тунел, мен. И ти викаш, само човек, това, ти сигурно си в някакъв тунел, защото се чува много як ревърб в момента, mm-hmm, и си такъв, се изкефи как се чува на човека гласа в стаята, което много хора малко може би ги издразни си, че имаше ехо. И аз към малко, този човек е някакъв маняк на работата си, на процеса си. Разпознавам ги тези неща, да. Да. Тоя не бях в Рим и влияхме в Сестинската капела и седяхме. И нали, хора щъкат там, говорят си, и има охрана, която, нали, казва. Да. И примерно казва... Silence, please. И аз такъв си извадих телефона и го записах това нещо, защото ревърба е брутален, човек. Сериозен? Да. Я да пробвам да направим този експеримент. Както и в това, както и в Свети Петър. Имаше литургия. И си извадих телефона и снимах, защото той е много впечатлен. И си го записа. Ами да, ще го ползваш ли някъде? Не. Просто е... Това е спомен. Да. Просто този мащаб, нали, примерно Свети Петър е... 150 метра висока. Да. Нали, ако Александър Невски е голяма, тя прямо ще събере 3 пъти, може би, вътре. Да. И ти се чувстваш толкова незначителен. И нали, на мен това ми е, бати, размера, обаче. И ми в главата ми е, окей, ето как да създадем, как звучи размер. Да. Как звучи обем. И го записваш. И просто да, за да не го забравя. Тоест, това е, някои фотографи си правят visual note, като видят нещо, ти си правиш audio note. Да, да си го запомня. Смисъл, аз го запомнях най-вероятно. Ти вече си го запомнил. Но сега, като работиш voice нещо, ще му го ползваш като препратка, примерно. Да речем, да. В смисъл, спокойно може да е, какво беше, едно много голямо беше и ще търся нещо голямо. Най-вероятно няма да го... Я. Надявам се, че се е чул добре на микрофона. Сестинската капела. Silence, please. По-голямо звучи. Такова на... И просто това е пространство. Това за мен е... Нали, аз се го представям. Еба ти обема. Вау. Ко прави? Ко не прави? И примерно утре, като прави нещо и примерно си кажа, на това ще му отида да е много мащабно, да е някакъв обем. Може да е конкретен инструмент, може да не е цялата песен. Да. Нали, може да е някакво такова състояние да пресъздадем. Ще окей. Горе-долу ориентирам се какво е. Да, жестоко. Просто жестоко. И просто ми прави впечатление. Да, да, да. Ти си втория човек, който смисъл, имам един приятел близък, той завърши звукоинженерство в Бристол
Радо, който ми е помагал да записвам тук подкаста. Брат, надявам се да гледаш, ще тествам. Той ходеше вечер понякога и си вади телефона и записва някакви звуци, защото ги кефили много как звучат звуците. И ми ги пуска после, както ти казваш, разказва ми някаква история с звуци. Виж, това е емоционално преживяване. Сега аз този запис, ако ще след 30 години да е, ако си го пусна, и ще ме върне там. Ще ме върне в цялото, нали, пътуването до там. Смисъл, че то е една, нали, песен, картина, снимка, каквото ще да е. Всяко едно изкуство не го свързваш с самото нещо. Да. Ти винаги го свързваш с всичко около него, което се е случило от деня. Да, или нещата, които си запомнил. Да. Аз съм нещо такъв в тая песен. Да. Еми не, защото е в до мажор, защото е в 128 темпо. Не е заради това. Това не е нещо, което те дърпа. Не е заради това. И не е защото Хикс изглежда много хубаво облечен или пак еди. Не е заради това. То е заради състоянието, в което си бил, когато тая песен се е появила. Сега, след време, слушайки песни, с които съм израснал, половината са... Това ли е? Това ли е? Слушаме такъв, аз спомените ми за мен, за тази песен са вау. Да. И сега пускам такъв сон. Но вече си друг. Така е. Нали? Да. И то позицията ми е от гледна точка, нали, на вече професионалиста, човека, който страшно много се занимава. Да, такова, да. Е това ли е? Но всъщност, като се затворя очите, е, ми, точно това е. И се появяват милиарди картини. Вау. И е такова, ме давай, мисъл, бах ти кефа. Пак сега, нали, някакво сухо, смисъл, не е вълнувало това нещо. Да. Нали, аз прямо за себе си, си имам, защото ме, не ми е трудно да слушам музика, но си имам място в колата, ми е място, където слушам музика като фен. Окей, нищо там не ме вълнува. Мисъл, там усилвам, танцувам, викам, креща, пея, нищо друго не ме интересува. Жесток. Ако случайно нещо, нали, ми направи впечатление, но искам да го анализирам и да разбера нещо, нали, тогава в студиото. Но просто колата или вкъщи някъде, където има хора, е мястото, където аз съм фен на музиката и просто се вълнувам от това нещо и искрено се радвам и трупам впечатление. Да, не чувам. А да не е дисекция. Да. Защото това е отврат. Ужас. Да. Ти не можеш да слушаш песни, смисъл. Да. Това отиваш на изложба на някой си и сега тук това мангента ли е, тангента ли е. Да, смисъл, да, нали, да почваш да анализираш цветове или да гледаш филма, ески как са го усетили. Да, това точно. Ужасно. Да. Това са технически неща, които нямат никакво значение. Просто гледай, човек. Да. Плюс това не знаеш дали това е такова или онакова. Само гадаеш. Само си мислиш, че камерата е с обектива. Сигурно може би има там човек. И отиваме при Мани и го питаме, ами Мани, как стана тая песен и защо това е така? И той казва, ми, защото... И казвам най-тривиалното и най-тъпо нещо на света. И прено беше за едната от песните, спомня на Леди Гага, коментирахме с Тони и беше, Тони, защо тя звучи по този начин? Той викам, защото е записана в 4 часа сутринта в банята след турне. Да, тя жената е... И просто трябваше да... Това е песента, трябваше да излезе албума. Да. А пък ти си мислиш, а тук какъв... Какво хора, те просто са спасявали песента и се е направили, това е положението, оправи се. И това е придало... Да. И ти почваш да умуваш сега тук и да въртиш, което пък подбужда креативността ти. Да. Точно така, нали? Ограничения някакви. Абсолютно. Да. Абсолютно. Това е... Това просто... Това е примерно... Окей, това е причината, поради която е готско да слушаш песни или, нали, там, каквото и да е изкуство и малко да го... Дисекция да му правиш, да го анализираш, да се пробваш да го направиш сходно, защото откриваш някакви неща, които ти пресъздаваш, нали, някаква... нещо, което ти прилича на нещо си друго и те напълня, пък то няма нищо общо. Да. Но креативността ти е от така се ражда. Да. От ограниченията. И от просто от ограниченията. Като ти дам един фотоапарат черно-бял и преди цветни снимки, ще намериш начин да прилича на цветно. Може би. Ти се ще ровиш, ще правиш, ще струваш, най-вероятно може би ще откриеш 300 000 други неща, може и да не може да я направиш цветно, но ще откриеш милиарди други неща, които никога до тогава не ти се е налагало да ги откриеш, просто си ги приемал на готово. Точно. Защото опитваш да създадеш нещо, дето не знаеш кога. Точно. Това е. Прави го. И сега ще го правиш. Да. И то не е също. Голямата работа, мамяза на него. И е друго. Да. Да. Което е най-ценното всъщност. Да. Защото това си ти. Да. Нали, това съм аз, това е някой си друг. А не, сега ще го направя. Окей, той го има. Да. Ей го къде.
Има, понеже ги говориш тия неща за, как да кажа, креативността, за историята и всичко, хората много често се вълнуват от въпроса, например, как се прави хит. И ти си работил с Криско 10 години повече, може би, доколкото... Ако... 12. Сигурно си работил по много от хитовете му песни. Май по всичките. Просто сещам, като кажа БГ хит, сещам се за него, да. Са, той е много хит. Има ли рецепта за хит, човек? Няма. Не. Никой не знае. Може би има някакъв вид математика и някакъв вид маркетинг. Да. И проучване на пазара. Да. И разбиране, и задоволяване на нужди. Окей. Okay. Ама... Няма, окей, okay, сега ще е в 120 темпо и ще е ла минор и припеваше на-на-на. Да, и след това една фраза и после да, трябва да има кетч фраза и после друга фраза и втория куплет да се върти наобрат. Има психология за цялото нещо, нали? Той има милиарди анализи, има повторяемост, защото хората бързо реагират и запомнят някакви неща и можеш да ги ползваш. Ама това въобще не ти гарантира. Няма такова, няма... Просто всичко е различно, човек. Всеки ден си различен. Да. Днеска децата им харесва едно, утре им харесва друго. А не децата на аудиторията им харесва едно, харесва им друго. Ама чак са ти каза децата, мен. Имам чувство, че някои изпълнители едва ли не търсят да правят песни за децата. Еми децата са хайпа. Хайпа, нали? Децата са хайпа. Деца, говорим 13-16, да. Нещо такова. Бизнесът е всичко от 18 нататък, което разполага с пари. Да, защото те децата ще отидат на безплатния концерт на колко кола. Да, и децата, нали, ако решат да дадат пари, ще трябва да попитат родителите, да. Което родителът ще трябва да одобри. Да. Нали, ще трябва да им абсурд. Да, тук за Криско. Нали, такова. Но децата са хайпа. Да. Децата са хайпа. Да. Такова, аз едно време много се обиждах майка ми, като ме разправяше, че рапа е за деца, да. Детска музика, че това не било сериозно. И скоро с Криско се говорихме, че рапа е за деца, защото в момента аз на 40 и там колкото съм, нали, рап. Тук не е скучно и ми е такова. Да. Стига бе това. Сестра рап. Няма какво да ми кажеш, смисъл не можеш да ме грем. Но децата са... Да. Окей, okay. Нямам нищо против. Та децата са хайп. А хит, човек... Няма шанс. То реакцията е показателна. Няма, човек, смисъл няма. Нали, може, има познания. Твърдо има познания, твърдо има изучаване. Защото нали, има музикален бизнес. В смисъл, да. Нали, имаш музика, имаш и бизнес. Да. В смисъл, ти създаваш продукт, който трябва да го продаваш. Да. Той трябва да има и емоционална стойност, и някаква, нали, някаква културна и някаква стойност трябва да има, но трябва да можеш да го продадеш. Точно. Трябва да отговори на условията, някакъв пазарни условия, трябва да отговори на някакви нужди, което си е, нали, сядаш малко и мислиш какво, защо, так, и можеш да сглобиш някаква рамка, което ако го вкараш някак си отговориш на точки от рамката, примерно ако има 10 точки и ти отговаряш на 6, шансът ти е по-голям, да речем. Обаче всъщност може да е тотален крах. Да. Може да е тотален крах. За мен най-голямата грешка е нещо, което е доказано не работи, като направиш един хит, да направиш веднага след него същата песен. Нали? Край. И след това си кажеш, ех, мамка му, нищо, знаеш, ще го направя трети път. Ай, събирай се багажа, край на кариерата. Да. Има много примери. Милиарди. Е, скоро си говорих с някой... Човек с филмите. Да. Втора серия на еди кой си. Стига вече. Не сега ще направим седма серия, която ще е преди първа серия. Майко, да... това толкова ми писна да го гледам. Имаш една история да разкажеш. Ако си я разказал, като хората... Измисли друга. Да, приключи с нея. Да. Ако случайно ти се появят неща, които, нали, наистина е много обаятелно и добавя, супер, най-вероятно ще стане успешно. Да. Ма ако ще е на всяка цена... Spider-Man 7, 93, Fast and Furious 631. Да, ако ме разказваш, две коли са гонят. Да. В първите там няколко, нали, историята и обаятелността на хората и на героите, които участваха, всичко е супер. От тук нататък е частия. Та може би до четворката. Ми, нямам идея. Смисъл, няма първото, като се появи, беше интересно, второто беше такова... Смисъл, хората почват да се препознаваш, нали, героите, актьорите. Окей, ама...
Единствено приятели работи така. Да. По проста причина, че всеки път разказват различни истории, човек. Да, да. Едни същи хора разказват различни истории. Нещо се случва, да. Добавят персонали. Еми да, защото най-вероятно екипа е било, всеки ден сигурно се събират и всеки writing staff е било. Което се случи днеска? Имам чувство, че да, точно това е. Случи ми се това. От това много хубаво. Да, имам проблеми с майка ми. Да. Окей, Фиби, сега ще имам. Да. Окей. На теб който се случи, нали? 30 човека споделят кое им се случва в рамките на един ден. Това. Ето. Ето. Готово. Но ние можем само да гадаем. Нямам представа, но това са различни истории от едни и същи хора. Да. Нали, разказани. Да. И да, това не работи. Чакай, че забих въпроса ми. Да, извинявай, аз не прекъснах много грозно. Не, ти не си имал прекъснал, просто... А, всъщност, мисля, че ако търсиш хит да направиш, може би няма да направиш хит. Но ако търсиш да разкажеш история, да. А и ти не искаш, ти не искаш да... Ти ще кажеш, да, но мисля, че дори хора като Криско, да, той се наложи мега много на пазара, но той първо изгради негов стил, различен и всичко. Точно така. Ти не искаш всеки ден хитове, ти искаш да дългосрочно. Точно така. Да наложиш себе си. Точно така. Да. Писал One Hit Wonder, видяхме ги. Да. Бой банди, женски банди, не знам си кога. Няма нещо. Ги. Край, няма ги, да. Да. Но хората, които прогресивно... Мисъл, маратон е, не е спринт. Точно така. Маратон е. Мисъл, плюс, нали, ние се променяме всяка една минута, човек. Това е... Да. Днеска се събуждаш един, утре си друг. Ти го каза много пъти вече днеска. Маратон е, не е спринт. И преди малко си говорихме... Макар, че в момента е спринт. В момента, но това го прави музикалния бизнес, го прави спринт. В смисъл... TikTok, не знам си какво, да. Социални медиа, да. Баба, фастфуд, такъв, всичко е за 15 минути, но защото това е генерирането на пари. Нали? Лейбълите за жалост или за радост, нямам представа. Да. Не създават артисти вече. Тракинти и какво ще правим? Сега ще правим вайра или ще правим кратки клипчета, ще правим тюнери, ще правим на маймуни, ще правим на какво ли не, само и само за да може да генерираме пари на секундата, инстантно, постоянно, так, но няма да изградим артист. Човек, някой казал ли те, някога искам песента да стане подходяща за танц в TikTok? Случва ли се нещо такова? Точно така не, защото това не зависи от мен, нали? Това зависи всъщност, от, да. от хората, които го създават, но са ми казвали, че трябва да може у Ерико си TikTok, което аз не знам кога. Да. Не мога да. Липсинг, примерно. Ми, да. Това как. И не нещо, примерно, което често се е случвало. Сега ще направим летния хит. Стига и ти ли? Зимата няма да го слушаме тази песен. Да. И в смисъл, защо правиш нещо, което има да, обречено на смърт? След 3 месеца. Да, в момента ти започвайки го, знаеш, че то ще свърши еди кога си. Да. Какво? Напред песен, ме? Да. Окей, кръсти си е летния хит за себе си, ама не дей са фокусирани, не дей слага рамки, това ще е само за лятото и ще засегнем теми за лятото, защото нали, най-вероятно другото лято темите ще са корено различни, т.е. тази лятна песен не може да коментира теми, нали, песен от правя на 2020 година, в която пандемията, примерно лятото на пандемията, няма да е адекватна 2030 година, която няма да има пандемия. Да. Но песен, която разказва история за пандемията, ще е адекватна 2030 година, защото тогава имало пандемия, тя, да. Някакво състояние, някакви неща, някакъв живот, някаква история. Да. Но ако ще коментираме, нали, някакво събитие конкретното, просто е такова, окей, ти знаеш, че там след хикс време, септември месец, на 15 септември никой не е слушал да е песен. Да. Или може би, поправи ме ако греша, ако разкажеш случка, история, която преживяваш лятото, може би по-характерно ще е за аудиторията лятото да си я слушат тази песен, нали? Две следи, да. Но, примерно. Да. Но да. Разкажи история, която се случва лятото. Да. А не разказва история, която се е случила конкретно, с такива детайли, че то се е случило еднократно и никога повече няма, може би няма да се случи. Да. Разкажи история, която да напомня на всяко едно лято. Да. Точно две следи. Две следи. Аз имам една друга лятна, дето ми е от тинейджърството. Summer Jam се казваше, да. 2003 година, как бяха нещо си Project там и не се набират на острова. Да, аз ходих на острова заради тази песен. Да. Още се кефа да си я пускам. Ето виж, това е да. 20 години по-късно. 20 години по-късно, да. Сега аз я слушам и зимата я слушам, защото ми се иска да от носталгия, нали? Да. Носталгията е много силна. Да, виж колко емоции си имаш към тази песен. Да. Повече отколкото, смисъл, дори не знаеш името на кое. Да. Абсолютно, аз съм обвързан към продукта. Да. Но това е песента, това е настроението, защото лостове, не знам си кога не да. Да, това са нещата. Това е...
с Стефан Волдъл сме се говорили, той просто прави песните. Да. И изведнъж една става, мисъл, тази песен, която е... По-полека за Божа. Да. Човек, тази песен е просто една от песните за Лума. Никога не е било, сега това ще е хита, тук ще е такова. Стефан, а ти си работил по този албум? Да. Яко. Стефан свири на акордеон, а не може, но трябва да изсвири темата с акордеона. Oh, wow. И се ядосваме на това нещо и такова. Мисъл, никога не е било... И скила и каква история разказва. Бара е до морето, морето е до бара. Смисъл, най-обикновените неща, най-простички, но просто ги разказва по начин, по който всеки дига ръка и казва, това съм аз. Аз съм там. Това съм бил и го знам, или о, това искам да бъда. Да. Искам да го видя това нещо. Да, смисъл, да. Край. И тази песен стана популярна следващата година. Да. В годината, която излезе, на следващата година. Да. В момента тази песен се пуска на сватби. Да, човек. Това е 5 години по-късно. Яко на сватби я пускат. 5 години по-късно. След Бяла Роза пускат по-полека. Да, заклявам се постоянно. Хората, дето не слушат, дето са поп-фолк ориентирани, да, между другото, много си я пускат на сватбите. Човек, това е 5 години по-късно. Това го звуча обидно сигурно за артиста, но имам предвид, че всякакви хора от всички обичат сватби, морета, кръщенета. Стефан каза, Лука, слава Богу, вече няма да пее бели маратонки. Така ли? Да, защото нали цял живот до тогава е пял бели маратонки. Има и цял спектакъл в театъра завъртян около тази песен, аз ходи да гледам. Както и да е. А ти работил ли си по спектакъла, между другото? Не. Да. Не, но по албумите, в последните два албума, да. Това не го прочетах, но да. Еми, аз... Това, което си чел, е може би необновено от 5 години, 7, 5, да, 6 години насам. Просто тогава беше много... Трябваше да имам сайт, визитка, за да мога да се представя пред света, защото много исках да работя, нали, да, ще работим тук, американците, чужденците, ще ги убием. Да. Работиш ли с чужди? Не работи по този начин. Не е точно така. Ами, първо, нали, измамите и въобще, интернет е много хубаво място, но личните контакти са нещо, което ти дава работа. Да, факт. Факт. И средата. Да. В смисъл, може да нямаш лични контакти в България, но много по-вероятно е да работиш с българи, да те открият през интернет и да попитат наляво надясно и да получат информация, да, за тебе. Да, то с надежден ли? Да, отколкото Бионсе да каже о, с него. Да. Димитър. Да. Димитър. Милиарди пъти съм си говорил с Дейв Бачкан, с един мастеринг инженер от 12 години. Да. Дейв Къч, който бачка с Бионсе, с Алиша Кийс, с там с кой ли не. И примерно, нали, убеждавам всички клиенти, че трябва да наемат Дейв да им мастерира песните, по простата причина, че тяхния мастер може да е след Джастин Бибър. Да. И нали, този човек в обща линия участва в създаването, нали, аре не в създаването, но в финализирането на песните, които ние всички сме ласки, кой яко. Да. И, мой си го наемеш. И не струва милиони. Да. Супер смешни си пари струва. Наеми си го, той да има поглед, просто да мине през твоята песен. Да. И с него сме се говорили хиляди пъти и той винаги ми е казал, ела тук. Ела тук и ще запозная с хора. Да, и те ще се доверят. Ами, вика, така работи музикалния бизнес. И наистина така работи. Да. Не само там. Той къде живее? Той е в Ню Йорк. Не си ли мислил да откочиш? Да го видя, да. Ходил ли си? Не. Но ще и да. Но да се местя, да така... Абсурд, човек. Ние на тази възраст имам семейство, имам дете, гледам, в смисъл такова, имам много неща устроени, имам бизнес. Защо тук, да го правиш? Тук бих отишъл да се запозная с хора, за да имам шанс да речем някога някой да сети, давай, ние бяхме на вечеря с този човек, защото така работи. Така, да. Така работи и при нас, навсякъде всичко така работи. Факт е, така е. Няма как. Може би за по-малките или следващите поколения ще променят нещата и виртуалното ще измести малко по-малко. Възможно е, но личния контакт не може да измести. Никога. Дори да е през Zoom. Да. Няма значение. Но ако прекараш 6 часа с някой в Zoom, ще имаш едни впечатления, отколкото ако му разгледаш Инстаграма, ТикТока или му прочетеш сайта. Да, той е друг човек. Колкото ти е автентичен. Да. А ти всъщност в твоето студио сам ли си работиш, правиш нещата или аутсорсваш ли на някакви хора? Може ли тази работа да се аутсорсне? Може.
по принцип работя в самото студио, работя сам, но си имам хора, които ми помагат. Да. И когато ми стане зор напечено или просто не ми се занимава с някакви неща, имам си екип, имам си двама човека, трима, които ми помагат. И е... Михаил е, нали, основния, който сме израснали с него, и той всъщност той е барбанист. Там историята е, няма значение. Да. Откривахме музиката и той... Ние бяхме от едната страна на Ел Кабел в Бургас, бяхме се наели помещение, бяхме от едната страна с Рап Нация, правихме албум, те бяха от другата страна на коридора, от другата страна репетираха, барбанис. И те репетираха Rage Against, и какво ли не е свирене, и беше, ще записваме, те спират, да. Записваме, бой. И такова, и така се запознахме и с него открихме милиарди неща. Та той е човек, който ми помага страшно много, и ми трябва ми това, пращам му сесия, направи ми това, трябва ми това, избери ми вокали. Мисля, той ми е, той и Цигито, те двамата са ми екипа, които не работят при мен, защото няма такова текучество и свободата. Да. Те работят вечера, аз работя през деня. Да. И е много по-удобно. Те си имат станции, поработят на различни програми, но и са много по-бързи. Не е необходимо всичко да бъде на едно място. Да. Да. Може би е много по-приятно, нали, такова, като ти гръмне тиквата, да отвориш вратата и да видиш друг човек, да. И да си кажете две неща. Но в момента технологът забия и има програми милиарди, които може да стримваш. Да. Прото се стримва вся от пута и като забия, обажда му се, батко ми, поудях. Плейвам му и той казва да. Това, или просто дава идеи, да. Защото той чува в реално време това, което правя. Яко. И той казва, я пробваме това. И, нали, няма момента на... Или Янко, който е също от Бургас, едно момче барабанист, който в Ирландия живее супер много години. С него преди време бяхме... Сме бачкали... Аз съм опращал проект. Му казвам, дай идея, дай ми нещо, защото не знам. И той първо прави нещо и ми връща проекта. Така, о, да. И аз продължавам оттатък. Смисъл... Но нямам хора, които да са до мен асистенти, такива фултайм. Нямам. Да, да. Не мисля, че... Всъщност, ако имаш нужда от хора да ти вършат работа с отговорност, да. И с взимане на... Мисля, да не са миньони, да. Не е необходимо да бъдат до тебе. Точно. Просто това са хора, които знаеш, че ще свършат работа. Да. Нали, обаче са, трябва ми това. Дум, сега ти го правят и ти го връщат и знаеш, че ще да, окей. Да. Но ако ти трябват миньони реално, нали, да ти слугуват... Как звучи, човек? Ми, да, защото... В смисъл на Михаил няма да му пратя и да му кажа, намали ми сътата на всички вокали. Защото много ма дразнят сътата, да. И трябва да са по-тихи. И, нали, той ръчно да седне да ги намали, няма да го направя. Това го правя аз, като ми гръмне тиквата и докато бядвам и сега си ги рисувам. Тук ги намалям, да не мат... Но първо това може да го свърши реално чирак или как се казва интерн. Калфа. Да. Български науко. Да, калфа. Да. Е, това може да го свърши. Да. Може да е. Аз съм готов, намали сътата. И прено искам навсякъде, където има или какво си, да го няма. Да. И той сяда и почва так. Но, нали, присъствието му обаче в студиото... Няма стоеност. Не, има... За него ще има, защото той ще научи възоснова на какво се взимат решенията. Защото според мен, аз и преподаването ми, нали, силно казано, избягвам да правя видеа, избягвам да съм онлайн и те неща, защото това никой нищо не учи. Да. Ти просто виждаш взети решения, изказане, но не виждаш процеса на взимане на решение. Това е интересно, да. Ти не се учиш. Mm-hmm. Ти виждаш, аз съм направил това. Да. Що съм го направил, така. Никой не разбира. Да. И никой не може да ме пита. Да. Нали, гледаш YouTube и тук сложих жълто. И ти кажеш, аха, той слага жълто. Отваряш, рисуваш, слагаш жълто. Баси гадното. Ама той сложи жълто. Ще седи жълто. Да. И, нали, такова, брат, ти що сложи жълто? Защото исках лилаво, ама нямам лилаво, имам жълто. Да. Плюс. А, окей. Okay. Да, пример. Да, в смисъл нещо си, нали, но ти обяснява процеса зад защо взима тези решения, което това е най-ценното нещо. Да. Защото ти утре, ако гледах нещо в YouTube, ще го направиш също, без да знаеш защо, то няма да работи по начина, по който работи при тях. Ще почнеш да се дразниш, ма това не е така, докато ако го видиш и зададеш въпросите защо, всъщност ти ще намериш собственото решение и, нали, твоя подход. Защо да направиш нещо по някакъв начин? Да. Ти се намериш твоя инструмент. А и може би, връщайки се, нали, една стъпка назад към въпроса, е, че може би хората, които, с които работиш, искат ти да им работиш по проекта, нали, а не някой друг, на който ти делегираш. Ами... Как стоят нещата там? Нали? Да, те наемат мен. Да. Мисля, че не ги интересува кой ще работи, дали ще има участници, дали ще тъга. Стига да знаят,
че излиза от мен, че аз съм, аз гарантирам. Точно така. Плюс аз, давайки, винаги когато примерно Михаил ще се намесва в нещо да работи и да прави, в по-голяма част от случаите го обявявам и казвам, трябва да се свърши това, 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 ще го направи Михаил, що толкова пари. Окей, защото това е additional fee, това е допълнителна услуга. Окей, добре, нали, коментира се. Кво е правил той? Правя това, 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 това. Супер. Да. Нали, защото, нали, кой е той? Ние работим заедно, всичко, което съм правил, минава. А, окей. Да. Мисля, ако имам асистент или асистенти, нали, ти ако ме наемеш, теб ще се тая кой ще включи компютъра или кой ще принтне файла или кой ще го прати на мейла. Да, защото асистентите, да речем, това правят. Но реално смесването и цялото нещо го направя аз. Да. Но, аре, готов съм с микса, експортни инструментал, експортни песента и му ги прати. Това маймунка с банан може да го прави. Нали, но взимането на решенията няма да ги оставя на, на някой. Мога да делегирам права, мога да кажа, защото съм правил хиляди пъти примерно със светли един друг приятел, съм му казвал, направи ли какво спирано и той ми го прави при мен в студиото. И аз примерно говоря или нещо се върши, след това го чувам и съм окей, и съм намесвал, нали, чая да го доуправя. Още така или иначе, това е моята потребност. Да. Аз го желая малко повече или малко по-малко. Да, да, да. И го правя, но просто за облегчение. Но е практика честа в работата. Иерархията в музикални, в микса, да речем, нали, в продукцията е такава. В Америка това нещо е изградено и, нали, и заради тази причина това не работи. С интернет да имаш сайти, да ти се обадят, не работи. Е, че те имат иерархия и път, който трябва да извървиш. Все тая къв си, все тая, ако си завършил, все тая. Да. Ако искаш да вървиш, ти трябва да се научиш на конкретни неща. И ти ставаш стажант, стажуваш в студиото, миеш подове, чистиш туалетни, носиш храна, всичко останало, но ти си в студиото в тази среда. Когато натрупаш достатъчно достоверност и си вършиш работа като хората, можеш да влезеш да помогнеш на асистентите да съберете кабели, нещо в студиото вече, започваш да общуваш с асистентите. Асистентите те научават теб на етикета, на поведението, на кое, какво, защо. И ти се издигаш. След което асистента идва време ти примерно да бъдеш асистент на асистента. Тоест, когато почне асистента да работиш, ти си плотно до него и му помагаш и гледаш и виждаш кое е, какво е, защо е, задаваш въпроси, това защо е така, това защо е това, след което идва момента, в който асистента е зает, болен или се е отделил и микс инженера, продюсера или който да е там казва. Място. Ти ли следващия? Давай. Да. Трябва да направиш това и, нали, тогава вече си седиш до хората, които вършат работа и вече работиш с тях, докато дойде момента, в който, нали, ти бидейки асистент, те вече ти имат доверие, защото това са примерно между 3-5 години, може би. Да. Процес, който ти се научил, минал си през всичко си видял и в един момент идва естествената еволюция, в която няколко години си асистент и примерно си окей, аз почвам сам, защото практиката е така, ние не може да си позволим мани, защото е много скъп. Да. Ти колко строваш? Нали ти си му асистента? Да. Ти колко строваш? Ми еди колко са. Супер. Ти ще го направиш. Да. Защото презумцията е, че ти си се учил от него, ти си му откраднал занаята, нали, нямаш неговия вкус, неговата потребност, нямаш неговото светоусещане, но прилича, може би. Да. Може да се доверим. Да, може, да. И като ти се доверят трима човека, петима човека, ти можеш да почваш вече самостоятелно. Да. Това е пътя. Това е пътя в Америка. Да. Това е пътя. Сега, ако случайно направиш песен, която е някакъв световен хит, най-вероятно ли ти ще си най-търсен. Променя се пътя, да. Ти ще си най-търсен. Но ако искам в този момент, да речем, да имам шанс да бачкам, най-лесното е това. Всъщност те си го знаят. Това е такова... ти си невероятен. Да. Сега ще видим още... един въпрос имаше, мисля, че от хора, които теб следват, защото са много конкретни човек. Ама този въпрос е много хубав за каквото и да твори човек по принцип. Какво би посъветвал някой, който вече е опознал инструментите си и е стигнал до плато в миксирането? Който предпознавам. До плато? Смисъл не... е бъгнал просто. Да, такова, главата в тавана. Да. Познава инструментите си и е стигнал до плато. Да. Ми зависи какво иска да прави. Тоест, ако иска да се развива... Според мен това е нещо като writer's block, нали? Да, просто да.
Как се справяш с блокирането в творчеството? Аз се справям с спорт. Спорт, да. За мен това е, нали аз ти казах, за мен това е менталното ми здраве, е това. Спорт. Дистанцираност. Всъщност, много интересно. Не ли? Да. В момента, в който си вкопчен в едно нещо, винаги достигаш до лимита. Нали? Винаги. Винаги. Никога нямаш, защото нямаш свежата перспектива на да го погледнеш отстрани. Милиарди пъти. Онзи ден се ядосвах на всичките на какви ли не глупости и после казах, че що се ядосваш, човек? Нали? Си бахти облагодетелстване и щастливе. Жив, здрав си, семейство имаш. Правиш това, което обичаш, работиш го вече толкова много години, в крайна сметка слушаш музика през цялото време. Да. Дори да е една и съща песен, нали, цял ден, няма значение, слушаш музика. За какво точно се ядосваш? Да. Нали, заради работата, примерно. Някой си бил казал нещо или нещо не се случва. Това ли? Я, иди. И всъщност го осъзнавам редовно, че дистанцираността ми от това, което правя, ми позволява първо да съм със всичкия си, а второ да поглежда цялата картинка от много далече и да виждам грешки, пропуски, възможности. Да. В смисъл просто да го виждам. А да не е тая вкопченост, която хванал си са и отдавних за сламка, нали? Ето, е да. Това и всичко е много ценно и тогава почват и тези неща да ги виждаш, че си на плато, че вървиш наравно, а пък най-вероятно не виждаш, никога няма равна линия, така или иначе. Да. В смисъл, винаги е някакси. Но нали, вкупчеността ти в това нещо и обвързаността ти, то това е, нали, това е стремежа да постигнеш някакви неща, може би, такова пък не ги постигаш сега. Да. Ех, не е сега. И може би това те фрустрира и ти носи някаква такава безпокойство и някаква нервност. А всъщност е просто фокусът трябва да е някъде другаде, за да не се стига до тези неща. И тогава по пътя можеш да откриваш всъщност това е възможност, това е възможност, това е урок. Да. Това е... Никога повече не го прави. Да. О, това е нещо, което трябва да го правя постоянно. Да. В смисъл, тогава откриваш тези неща и тогава откриваш перспективи. Абсолютно. И окей, като си на плато, нови хора, нови неща, учи, развивай, прави, просто нови умения. Да, научи се да рисуваш. Да. Смисъл, това твърдо ще помогне при работа. Научи се да... Де знам, да летиш с параплане. Това ще ти... Всякакви умения, които придобиеш допълнителни, различни, ще ти помогнат за това, което правиш. Ти караш колело, играеш баскет. Да, спортувам. Не, това ми е... Колелото как колко често караш? По колко километра? Аз като следя така, гледам, че постоянно караш това лятото. Да, седмица за жалост не съм карал, но днеска ще се случи това нещо, надявам се. Гледам да карам всеки ден. Примерно, зависи как се чувствам и в какво настроение съм, но примерно минимум час и половина. Да. Което може да е 20 км, може и да е 60 км. Примерно, зависи от скоростта и настроението ми, но гледам час и половина да такова да изляза, да покарам, гледам сълта неделя да карам повече с приятели. Нещо не ми е кеф да карам сам, защото съм малтретиран много сериозно, защото съм нов в колоезенето и такова не знам какво да правя и всичко ми е на макс. И те ти помага да... Ми като си с други хора, да съобразяваш някакво темпо, като сам се хвърлям с 300 преоловете и после много страдам и вика ми креща, нали? Но може би в дългосрочен план това ще даде някакви резултати, но е такова самоубийство. Трудно имам наказателни карания, в които много се ядосвам, един ми нещо е случило или е коси и излизам, ще карам на смърт, такова да се самоубия. И като се прибира вкъщи, съм супер смирен и месец. После се чил, нали? Да. Нещо, примерно, което много ме помага, е едно време, като ходих по баска, като играех, ходих до штанги да тренирам с Ефо, така доста три пъти в седмица, примерно. И много ми помагаше за егото ми да седи, да го няма. Да. Отивам в залата, нали, страшно се чувстваш, всичко е супер, и като слоят 10 кила отгоре повече, та смазва и ти... Примерно, да. Ти са смазан, нали, си много яка и костана. Да. И се смиряваш. Да. Рязко се смиряваш, така. И отивам в студиото, уморен, натрениран, нали, сутринта, отивам... Семията. Да. Кажи какво искаш. Ще го направим. На всичко съм съгласен, не можеш да ме трогнете. Да. И особено като се наям след това и край, блаженство. И първо аз се хващам, че ако 3 дена не спортувам, ставам нервен. Да, същата работа е. Такова.
И стелата, нали, жена ми такова е, отиде спортуваш. Отиде, нали? Да, тя такова. И аз се усещам вече. Да. Сега трябва да има... Чувай, фаста е гората. Да, трябва да има, трябва да има всякакви умения, които се придобива човек, всъщност дори да не ги осъзнава, му помагат за това. Ще са различни гледни точки, научаваш нови неща, откриваш нови неща и в един момент там нещо пише. Да, спря да записвам. И в един момент тези работи неусетно човек идват, как скажа, ти идват под ръка и почваш да ги правиш и, не, и просто не разбираш, че а, ама това е защото никой не ги навързваш, ти просто е... Понеже напреднахме с времето, ще задам последния. Аз имам много въпроси още. Ама... Дай, дай, дай. Последния от Инстаграм. Значи имаше двата въпроса, бяха от някакви твои последователи, които занимават очевидно с музика. Този е въпрос, който вълнува абсолютно всички. Тя, моята приятелка, го драсна в въпросника, за да има въпроси. Да, okay. За мен. Но как стана това да работи с Лили Иванова и какво е... Какво е чувството? Е тъпо, ама какъв е? Велико е, човек. Да я видиш, такова, и защото имах честа да записваме с нея. Да, ти записал и вокали, и спирал мастър. Да, нали? Да, целият албум. Стана, мисля, че покрай Стефан Водобра, защото той пише текстовете. И тя си има изграден начин на работа, екипи, хора, на които има доверие и вече толкова години не е лесно да влезеш в кръга. И с препоръки. Стефан говори за мен. Живко ме познава, сме работили вече толкова време заедно. Или тая песен е на Живко. Просто е изключително впечатляващ човек да видиш, нали, или такова. Тя като малко дете с такова е... Това е живота и на нея. Това е всичко, което тя притежава. Тя, нали, е взела решения, които не съм сигурен, че аз не мога да ги взема за живота си. Да. Абсурд. Нали, абсурд. Не мога да... Нямам тази сила и нямам това нещо. Но тя е взела някакви решения, които тя си живее с тях и си ги прави, но просто е такава отдаденост, човек. В смисъл, това е нещо, което я държи жива и е такъв кеф е да влезе и просто да записва и да... И влиза и през цялото време се допитва до мнението на Живко, защото Живко е автор на песента, до моето мнение, това така дали е добре, дали да не го направя така, дали не е по... И такова, Лилите, смисъл, от го направиш това? Да. Но тя е така, не, аз искам да нали, вие да сте доволни и да е много хубаво. Ма то е хубаво, смисъл, ти си Лили Иванова, бах ти. Какво се правиш на Лили Иванова? Да, много е яко човек, много е яко и просто е толкова отдадена и толкова детайли се изпипва и всичко е с план и се мисли за пред. Просто е, това е живота. Знаеш, това е живота, няма... Не прави компромиси. Много е яко. Много е яко. Но всъщност се запознах, кръга около нея, музикантите и хората, които творят с нея, Живко, Стефан, говориха за мен и дай да пробваме. Да, окей, супер е. И след това направихме албума. Даже Янко ми помагаше, защото бяхме нещо заети, имаше някакви дедлайни и викам, сега Янко ще ми помогне. И тя каза, окей, каквото прецениш, каквото направиш, няма никакво значение, ти водиш там. Ти казваш какво ще се случва. Окей, направихме албума, много ясна. Мисля, че е един от най-добрите албуми, много хубави песни имаш. Но спомня, че тая песен не я записахме два пъти. Записа я веднъж, смесихме я, направихме я и тя каза, сега вече знам какво искам да кажа с тази песен. Стига, я записахте пак. Да, като я записах, като я чу направена, мисля, това много често се случва. Да. Защото имаш някаква представа, но поради някакви начини не можеш да се изразиш точно по начина, по който си го представяш. И като чуеш смесено, направено, обработено, такова и си кажеш, ей, сега знам какво трябва да направя. Да. Просто го чуваш, вече го чуваш много ясно това, което трябва да направиш. Те беше такова, сега знам какво трябва да направя. И дойде и го изпея и беше такова, вау. Да. Мисля, нали, тая песен, знаеме, с Живко бяхме такива. Тя просто влезе и три пъти го изтраска от начало до край и това беше. Това беше. Но тя просто вече знае какво трябва да направи. Вау. И просто влезе и такова, и бяхме такива. А, окей. Това е друга история. В смисъл, това е... И Живака беше, а аз дали да не взема да поменя аранжамент? Защото това да предизвиква нещо на нивото, което получаваше такова, ама сега ни трябва да... Така, голяма разлика стана. Викам, живе, пове, не знам дали пък
нали, няма да стане някакъв цикъл ли да си гониш опашката, да, и дали, да, няма да се загуби цялото нещо. Да. Не пипай. Да. Не пипай. Все пак тя е спор. Да. Да, да, и е нещо прямо за креативните хора, според мен, за всички, които се занимават с изкуство. Да знаят кога да не пипат. Безобразно трудно е, да, но трябва да знаеш, не бара. От тук нататък перфекционизма. Не пипай. Няма, да, такова нещо. Да. Бат Бончев, да, един саксофонист от Бургас, казва, най-много по-зле да стане. Ха! Най-много по-зле да стане. Най-много по... Не пипай. Не пипай. Готово. Работи ли работи? Не пипай. Да, защото... Много е трудно кога да... Да, да. Кога разбираш да не пипаш? Къд ти си окей. Okay. Да. Къд не е къде... Сега пробвай. Али, пробвай. Ама да не е... О, много е яко, Сашо, това ще е. Защото в един момент става едно такова зацикляне, дето, нали, нямаш дистанцията. Паузата, мисля, че и дистанцирането е нещо, което ще ти отговори, ще отговори на въпроса дали е достатъчно, дали е окей. Okay. Да. Оставаш го за малко, караш колело малко. Да, да. Връщаш се и го чуваш. Първата ти реакция веднага... Да. Сега не те лъжи. Дистанция, пауза. Да, просто свежо, свежа перспектива е примерно с... Аз за себе се знам, като си направя малка пауза и като натисна плей, винаги натискам плей от начало до края на песента. Независимо, да, на какъв етап съм, да, нали, на микса, но в някакъв момент ми гръмва тиквата и примерно почвам да си мисля за нещо или телефон ми звънна, такова, и като загубя интерес. Така, да, се усещам, бачкам, в някакъв момент губя интерес, стоп. Да. Няма смисъл да се тормозя, освен ако не е, нали, някакъв дедлайн, такова много успешно всичко, тогава, нали, фокуса ми е друг. Но ми е бачкам, натискам пауза и след това си я пускам от начало до край. И винаги първите неща, които чуя, са ми най-верните. Такова, да. Това. И на секундата веднага тя ги правя. След повече не се замислям за тях и не е, маса, дали ми беше правилно или не ми беше край. Правилно. Не, просто знам, че това ми е... Това е инстинктивно такова. Познавам се, просто се познавам. И няма нещо. Здравей. Изпържиш. И да. Какво е с Лили? Да, и минахме на пауза. Лили е велико, човек. Да. Лили е велико. На концерт такова. Лили е велико. Човек, тя има кариера, е бахте. Ние нямаме толкова живот. Да, съм много далеч от това. Дано да стигне до този живот. Лили. И продължава. Да. Феноменално. И смачква, просто е такова, е бати ударния човек. Просто е... Феноменално. Кой друго? Давай. Това са въпросите. Мисля, okay, че това с паузата и перфекционизма е нещо, което аз и други хора често казваме, но колкото и често да го чуя един творец, създател на каквото иде, не пречи. Това за мен е феноменален завършък на този, okay, разговор. Час и половина записваме. Час и 40 почти. Нали? Не очаква, да, се. Дай, през цял време говоря аз, бати. Ами, то това е идеята. Но, окей, добре. Защото и аз да съм... Да го изслушат. Ще го изслушат, човек. Ще го изслушат. Благодаря ти, че дойде. Благодарства. За мен беше огромно удоволствие. Наистина. Благодаря. Да, ти се заглеждаш в камерата. Ме, даш от нещо такова. Тя спря тая да работи. Окей. Okay. Даже я изпържихме. И имаш... Как да кажа? Някой път се надявам пак да си поговорим. Кога те решиш? Подкаст или не, но по-напред има още за какво да се чуем. Други път аз задам въпрос. Ей, добре, добре. Ще направим нещо. И хората, които имат желание да пишат в коментари за колаборация, да ми пишат на мен налично, ще го направим. Благодаря ти пак, че беше тук. На всички, които са останали да слушат до край, купчета благодарности. Абонирайте се, споделете, коментирайте, покажете на шибаните алгоритми, че вие харесахте това нещо. Може да се абонирате за седмичния ми нюзлетър от Хубавото и да подкрепите този канал в Patreon, ако имате това желание. Страхотни сте, много ви благодаря.